Здравейте! В това видео ще ви покажа какво представляват основните настройки в платформата SmartAlyze. Започваме с така наречените глобални настройки. Тук избираме метода на изчисляване на доставени цени. Съветвам ви да го оставите на средно претеглена доставна цена. След това маркираме дали нашата фирма е регистрирана по ДДС и дали продажните цени, така както ги изписваме в платформата, ще бъдат с включено ДДС или не. В настройки на юридическо лице се визуализират данните на вашата фирма, които вече би трябвало да сте попълнили при регистрацията. В настройки на потребители имате възможност да добавите допълнителни потребители с съответните права към вашата платформа. След като го направите, изпратете им имейла за достъп и съответната парола. В настройки на складове имате възможност да добавите допълнителен склад за вашата програма, в който да водите отделна паралелна наличност на всеки един от продуктите. Следват настройките на онлайн магазина. Най-отгоре избираме дали онлайн магазина е активен или не и с какво име да се визуализира той. В домейн е избрано използването на безплатен поддомейн от SmartAlyze, чието име може да определите сами. С бързия бутон за онлайн магазин може да видим как точно се вижда нашия магазин и какъв е неговия URL адрес. Имейл за получаване на известия от онлайн магазина е този, с който сте се регистрирали, но може да го редактирате. Тук може да добавите скрипт в Head и в Body на сайта. Можете да изберете дизайн за вашия онлайн магазин от темплейтите с падащото меню. В настройки на складове може да изберете от кой склад да се изписват вашите поръчки, от кой склад да се визуализират наличностите в сайта на вашите поръчки, както и дали на сайта да се показват и продават само наличните в склада продукти или не. Има и една интересна настройка за показване на наличността на продуктите в онлайн магазина. Ако избера, например, точна наличност и отворя онлайн магазина, ще видим, че в съответния продукт сайта визуализира точното налично количество в склада. При условна наличност, например, сайта ще визуализира в наличност, изчерпан или с намаляваща наличност. Настройките на Robots.txt определят дали търсещите машини ще индексират вашия сайт или не. Следват визуалните настройки на сайта. От тук може да промените цветовете на header, footer, на бутоните, както и да добавите header, footer лого или favicon за вашия сайт. В настройки на менюта може да направите редакция на header и footer менюто. Например, в моето header меню мога да променя начина, по който се визуализират различните страници, както и да добавя допълнителни страници или категории от онлайн магазина. Ще добавя и страницата с контакти. Нека да видим как се визуализират направените настройки. От редакция на Footer меню пък можем да подредим в колони страниците, които искаме да се виждат като линкове в Footer менюто. Тук, например, в една колона ще добавя основните си категории, систематизирам ги в нея. В една допълнителна колона мисля да добавя страниците, например, за общи условия и контакти. Платформата дава възможност да добавите и икони с линкове. Аз ще ги използвам, за да посоча линкове към YouTube и Facebook страницата на платформата. Да видим как се вижда на нашето ново Footer меню. Следват GDPR настройки. Това са настройките за поверителност и бисквитки, които се визуализират на сайта на всеки нов посетител. Ето как изглеждат те ненастроени. Като начало ще създам една страница с общи условия и ще я посоча
като линк към страница в GDPR настройките. Тук имате възможност да редактирате всеки един от надписите и бутоните, които се визуализират на потребителя, а от падащото меню да посочите страницата за общи условия. В общи условия ще добавя една секция, например голям текст, в който ще си копипейсна вече подготвените общи условия. И нека да видим как се вижда това за потребителите. В управление на предпочитанията за безквитки вече имаме линк към общи условия, които водят към страницата с поставените общи условия. Ще ви покажа основни неща, които трябва да знаете за продуктите в SmartOS. Започваме с видео. В редакция на продукт в полето видео може да въведете embed линк към видео. Препоръчваме Vimeo за това, който видео ще се визуализира в продуктовата страница на вашия сайт. Следващото, на което искам да обърна внимание, е баркода. Веднъж въведем баркода в полето баркод, натиснат Enter, той ще се визуализира по този начин. След това в доставка, а и във всяка друга операция може да използвате този баркод, прочетен от скенер или въведен на ръка. Може да бъде заснети от камерата на мобилно устройство, за да изберете продукта по най-бързия и удобен възможен начин. Продължаваме с филтри. Филтрите дават възможност да категоризирате вашите продукти по общ признак. В конкретния случай ще ви покажа признак цвят. Въвеждам име цвят за признака и няколко опции, например черен и син. След като запиша съответния филтър, с плюс го асоциирам към продукта, който в момента редактирам. Избирам, че този продукт е син. Отиваме в страницата с продукти в нашия сайт и виждаме, че се е появил филтър цвят. Избираме син и виждаме, че нашия продукт остава единствения посочен. Следват варианти. Вариантите, за разлика от филтрите, дават възможност за разграничаване на отделните бройки от един и същи продукт по определен признак. В случая, например, ще създам вариант размер. Ще му добавя възможни стойности S, M и L. Асоциирам варианта с продукта, като в случая не избирам на какъв вариант отговаря този продукт, тъй като S, M и L ще категоризират конкретните бройки. Ще направя една доставка на трите варианта, които в момента са с количество 0 в склада. Избирам си продукта и интерфейса ми дава възможност да избера от кой точно размер искам да доставя. Ще посоча някакви произволни количество и доставна цена. Обърнете внимание, че в този интерфейс имате възможност да промените и продажната цена на някой от вариантите. Така че точно определен размер, номер или цвят от вашия продукт да бъде на различна от базовата продажна цена на продукта. Ще доставя и размер L, като за него също ще посоча различна продажна цена. Записвам доставката и ще прегледам какво се е получило. В продукти вече имаме количество за всеки един от вариантите. Всеки вариант си има уникална продажна цена, може и доставната цена да се различава. Общото количество в склада е сумата от всички варианти. А в сайта клиента има възможност при покупка да избере точно кой вариант иска и да получи уникалната за него цена. Ще завършим тази поръчка, за да видим как се обработва след това в склада. В склада отиваме в поръчки и виждаме, че имаме поръчка на нашата риза в размер M. Размера се вижда и вдясно от името. Записваме тази поръчка, с което изписваме количество една бройка от нашия склад. И сега в продукти виждаме, че общото количество е намаляло на 8, а количеството за конкретно за размер M вече е 2 броя. По същия начин в продукта в наличност виждаме количествата за отделните продукти, техните доставни цени. Тук също имаме възможност да коригираме продажната цена за всеки един различен вариант по наша собствена логика. А в хронология виждаме движението на целия този продукт. В това видео ще ви покажа как се работи с операции в платформата SmartOS. Започваме с доставка. Избираме си партньор от вече създадените или създаваме нов. Избираме склад, в който ще доставяме
и датата на доставка, която може да бъде назад или напред във времето. След това избираме от продуктите. С лупата можем да потърсим и да създадем нови или да изберем от вече създадените. Тук може да маркираме и по баркод. След това определяме количество, доставна и продажна цена, избираме начин на плащане и записваме нашата доставка. Ще я маркирам като неплатена. Приемаме, че сме получили поръчка за продукта, който току-що доставихме. И нека да видим какво се случва с поръчката. Отиваме в операции, поръчки. Виждаме поръчания продукт, количество, цена. От този интерфейс може да редактираме поръчката, да видим избрания начин на доставка и на плащане. А с бързия бутон може да я трансформираме в продажба. В продажбата може да изберем клиента, на когото продаваме, може да се създадем уникален клиент, може да въведем и данни на фирма за фактура. Избираме начина на плащане, дали е платено или не, и записваме продажбата. След това имаме възможност да я разпечатаме като стокова разписка, на принтер или като PDF. В разплащания по всяко едно време може да проверим кои са нашите изцяло или частично неплатени продажби и доставки и да въведем плащане по тях. Това сега ще направя с продажбата, която току-що въведох. Посочвам платената сума и записвам. По същия начин може да издадем фактура за направената продажба. Избираме от списъка, маркирам издаване на фактура. Тук бих могъл да си посоча номера на фактура, който софтуерът ще продължи да следи. Дата на фактурата, начин на плащане, място на сделката, основание. Мога да избера и получател. Давам запис и мога да видя фактурата за печат на екран, отново към принтер или към PDF, оригинал или копия. Направените операции могат да бъдат видяни по всяко едно време в съответните справки и в продукта, в наличност и в хронология. Ще ви покажа как да използвате дизайнера на страници в платформата SmartAlize. За целта в менюто страница ще създам една нова страница, например за нас. Ще посоча метаописание за страницата, мога да редактирам SEO URL адреса, на който тя да се вижда и ще я запиша. С клик върху бутона преглед на страница мога да видя как ще се вижда нашата страница. Тя, разбира се, все още е празна. Както виждате, URL и е нашия домейн / за нас. Сега влизам в дизайнера на страници. Най-напред ще добавям една секция от тип слайдър. Слагам и заглавие и ще илюстрирам с едно изображение. Добавям малко текст и записвам. Нека видим как това се вижда в онлайн магазина. Чудесно. Продължавам с избор на друга секция от практичните тъмбнейли, например изображение с текст и заглавие. Ще въведа едно заглавие, малко примерен текст. Тази секция поддържа бутон, посочвам и съответния линк. Отново я илюстрирам с изображение. Обърнете внимание, че някои от секциите дават възможност за въвеждане на embed линк за видео, което да се използва вместо изображението. Добавям и една секция продукти, в която избирам измежду вече създадените продукти. Ще въведа няколко произволни продукта, просто за да видим как се виждат. Записвам страницата и отново се прехвърлям в онлайн магазина, за да видя как изглежда тя.